Современите аспекти на неврорехабилитацијата е тема на предавањето кое пред студенти, асистенти и професори од Факултетот за медицински науки го одржа доцент доктор Даниела Љубенова од Националната спортска академија и Факултетот за кинезитерапија од Софија, Република Бугарија. Аз искам да благодаря за любезната покана на университет Гоце Делчев в Щип за това мое гостуване и възможността да представя лекция на тема съвременни аспекти на неврорехабилитацията в Национална спортна академия, където работя от 20 години. Така имаме традиция за развитие на неврорехабилитацията. Работим, разбира се, с известни невролози и физиотерапевти съвместно и на медицинската наука, като ще представя сега на лекцията си точно методите за изследване, какво представлява неврорехабилитацията, какви са съвременните аспекти на невропластичността и възможностите за реорганизиране на мозъчните структури, както и съвременните методи за изследване, които се прилагат с цел изследване на функционалните възможности на болните, преди да се приложи така специфична физиотерапия, като разбира се ще се спра и на новите методи, които се прилагат широко, както в България, така и по целия свят в областта на неврорехабилитацията. Те трябва да се познават, тъй като възможностите са и много големи и би трябвало да се прилагат така навсякъде, за да може да има един добър ефект за възстановяването на болните с неврологични заболявания. Та истакна и дека работи заедно со вишиот лаборант на Факултетот за медицински науки при УГД магистер Данче Василева во областта на неврорехабилитацијата. С мојата докторантка Данче работим в областта на неврорехабилитацијата съвместно. Тя разработва тема за невростимулиращата neurodevelopmental treatment при болни с мозъчен инсулт, така че прилага най-съвременните подходи за възстановяването на тези болни, които се прилагат в България, а тя ги прилага и тук на място, в Щип за възстановяването на болните. Програмите за университета зная, че има факултети, които са в различни области. Включително към университета има и медицински факултет, в който се обучават студентите по обща медицина. И има факултет, който е по медицински науки, гост на който съм всъщност аз, в който се обучават физиотерапевти, акушерки, медицински сестри и всъщност в тяхната програма е залегнала физиотерапията и всъщност именно част от която е неврорехабилитацията, с която смятам да ги запозная днес на лекцията.